Царю небесни, Утешителю, Душе на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата и подателю на живота, дойди и се всели в нас и ни очисти от всяка сквернота и спаси, благи нашите души. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилвай нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Пресветая Троице, помилуй нас. Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни. Светии, посети и изцери немощите ни заради Твоето име. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега и всякога и во веки веков. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но не избави от лукавия. Амин. Богородице Дево, радвай се, благодатна Марие, Господ е с тебе, благословена си ти между жените и благословен е плодът на Твоята утроба, защото си родила Спасителя на нашите души. Достойно е наистина да те облажаваме, Богородице, винаги блаженна и пренепорочна, и майка на нашия Бог. Почтима от херовимите и несравнимо по-славна от серафимите. Нетленно родила Бог Слово, същинска Богородица, Тебе величаем. Основа на покаяние, пример на умиление, образец на утешение и духовно съвършенство бе Твоят равноангелски живот преподобни. Пребивава в молитви, пост и сълзи. Отче Йоанне, моли Христа Бога за нашите души. Господи Иисусе Христе, Сине Божи, моля Те, смили се над България и над всички, които Те обичат, търсят и се надяват на Твоята милост, както и над мене грешни. Пресвята Майко Божия, Богородице, моля Те, помогни на всички страдащи хора по земята. Пази от всяко зло моето семейство и мене грешния. Отче Йоанне Рилски, чудотворче, моля Те, моли Бога за Твоята родина и за мене, грешния и окаяния. Амин.